Така, заложихме някои данни вътре в тази таблица. Това е главницата, която се дължи. Това е лихвата. Приблизително че остават още 63 цяло и малко вноски. 64 месеца. 64 месеца, като сумата на лихвата излиза, че за периода би следвало да платиш приблизително 4652 лева само като лихви. Останалото ти е главница. Сега да предположим, че внесеш 5000 лева наведнъж и ти останат 30 000 лева. Всъщност 30 000 лева казахме, че това ти е лихвата към момента. Paste. Искаме само value. Така, ако внесеш 5000 лева днес и ти останат 30 000 лева, може да се избереш да се намали вноската или да се запази вноската, което всъщност е по-изгодният вариант, и да се намали срока. Значи ако избереш да се запази срока, ще стане 3900 или разликата е равна на това минус това. Т.е. ще спестиш 660 лева от лихви, ако внесеш 5000 лева. Ако обаче избереш да намалиш срока, сега ще почнем да го намаляме, за да усетим всъщност къде се изравнява 630 ли трябваше да е? Значи това е 54, 53,5 53,5 месеца. Добре, да кажем, че приблизително толкова. Излиза, че за този срок, защо трябва да ги изтрием сега, ще платиш 3350 лихва. Това е да се запази срока. Или минус това. Ще спестиш 1293 лева от лихва, ако платиш 5000 лева в момента. Така че виждаш, че разликата между това дали да запазиш срока или да запазиш вноската е гигантска. Двойна е разликата, даже повече от двойна. И всъщност всеки ни 5000 лева, които внасяш, значително намалят лихвата, която им дължиш. Почнахме от 4600 лева и ако ти сега днес им дадеш само 5000 лева, всъщност, макар че дължиш много повече, ако им дадеш само 5000 лева, ще намалиш лихвата с цели 1293 лева. Така че, ако някой на гише ти каже, че няма смисъл и да изчакаш малко, ето това е причината. Ето.
1293 лева. Това е причината и те си заработват заплатата.